Надали. Здравейте на всички потребители на Xbox 7. Искам да продължа малко с изказването за мен, за Михаела. Имах за сега 2 поредни клипа, в които показах на всички вас Михаела каква е мърда, каква е кучка и каква е някаква супер смешна минджилка. Първото, с което ще започна, искам да благодаря на няколко конкретни човека, които ми направиха огромно впечатление. Искам да благодаря на Sexy Lady 666. За първи път я видяхме в последното видео, което Бляли качи. Не помня кой го качи, обаче имаше едно видео, в което тя каза много мили неща за нея. Много благодаря. Пак е едно голямо гушетменение с Адорано. Искам да благодаря на Бля и да я кажа, че супер много ме заребява този човек и само някой да каже нещо лошо за Бля и ще снимате работа с мен, путки нещастни. Следващия човек, на който искам да благодаря, това е... Имаше 2 момиченца, не знам точно как им беше профила, обаче Моника беше едната, иска имаше обичка и те прикаха също за Михаелка, че е някаква супер смешна миндилка и искам да благодаря на Моника и на Симона. Мисля, че не мога да паметта, но Моника се я познавам отдавна, се чаках нея. Искам също на нея много да я благодаря, че ме подкрепя. Да продължим за Михаела. Михаела разбрах нещо за нея. Михаела разбрах, че като хора до туалетна не се бърши дупето и страшно много мирише. Михаела ще направо едно разкритие за нея. Михаела ми казаха, че била тренирала волейбол. Един от потребителите ми каза, че тренирала била волейбол. И направо миришила на пот, не знам за къде. Била е наркоманка. Тя е още наркоманка, Михаела, и за това нещо, че е наркоманка, съм абсолютно сигурен, че е такава. Коледното си пожелание, Михаела беше нахранила Бля, че кома мърда така, ако още нещо те чуя за втори път така, и те чуя, че кажеш още нещо за Бля и кучко е стасна, с мен ще си имаш алта, майка ти шеба. Или пък особено кажеш нещо за Sexy Lady 666 или пък за мене. Sexy Lady 666, много тъгушка мила, мерси за цялата подкрепа, която ти ми дади. Бля, пъща голям груза мила. И седам в стълбичкам. И скоро ще дам на гости в София. Ще ми какво ще правим и относно потребител Стамбини. Стамбини, какво стана бе, чочко? Да не са стресна и да не са сексна. Оф, лешарин ще се станеш за цял живот. Аре, чао от мен и много чувства.